Ти сега какво ще правиш? Какво ще правиш сега? Желание на клиент. Свеж ще правиш ли? Правим по-сложно, челна стойка. Не, челна стойка ли ще правиш? Документация? Не, тук е добре. Тръбата е много мека. Браво! Еее! Браво! Ти бе подлегло, кажа, ти помоги. Тома пай! Бате, ти си безсмъртен! А то верно направи челна стойка. Само се така. А вижда, че никой не може да му каже, че да си кара джипа в момента. Мога и да. Мога не само с джипа, мога и опера. Той яко ти можеш. Браво! Да, не знам как се спира. Аз имах ти За спеш няма да такова, защото спеш е елементарно. Не, няма смисъл да спеш, стойка. Аз на трето не мога да я направя. Значи, добре, колко направи хелна стойка? И то в пияно. Резки, аз съм много пластичен. Пластик? Happy plastic! It's fantastic! Кой човек има трето мога? Тук вече има светлина, друго е. Снимай, че после се вижда всичко. Добре.